Ти винаги си бил голям познавач на най-леките категории. Твоята беше до 51 кг, сега тук при 48 кг. Тези момчета са много бързички. Какво е по-специфичното за тези категории? Това, което ти прави впечатление? Той почти за всички, нали, тук при по-леките много важна. Най-важно е спокойствието, мобилизацията, точната дистанция и, както казахме, те бързината си я имат. И това е каква им е била подготовката, с кого е била, защото като се погледне, индийци, узбекистанци, всички имат по 4, 5, 6 човека в категория, докато това в България го няма. И може би това се отразява малко на нивото на бокс. Няма ги онези времена, в които ти самия трябваше да се бориш с по няколко качествени боксери, не да отидеш на квалификация за Олимпиада или на Олимпиада, а дори за европейско първенство или за турнир в чужбина. Тук така е. Тук бяхме по 6, 7, 8 човека равностойни в категория. И както и на време СССР, за да победи от 15 републики един най-добрия, той просто направо отива за Олимпиада световно за медал. Сериозно надлъгване на ринга. Шаго Ошем, индиецът с червения екип срещу Ходжиев от Киргизстан. И двамата са много бързи, играят сравнително дефанзивно, не се хвърлят много. Ето сега индиецът успя да излъжи своя съперник. Ето, абсолютно всички азиатци, Киргизстан доскоро не бяха познати никъде, но ето ги на финал, почнаха на турнира и шампиони да стават и страшно много бързо и добре се развиват. Което е хубаво, разширява се географията, да видим сега. Тук внимателно действаха и двамата, нямаше точно попадение. 45 секунди до края на първата част. Сякаш с една идея, малко по-прецизен е Барун Шаго Ошем, но няма да бъде лесно да следите. Сега ето този ляв удар попадна в главата на киргизстанеца, но той веднага успя да върне точно попадение. Нали, тук се вижда една много красива игра и двамата играят много хубав бокс. Това, че има малко неудобство, двамата са обратен гард. Това има значение, но се вижда, че и двамата търсят победата. Сещам се, че с теб точно преди 20 години на Олимпиадата в Атина направихме нашия дебют като коментатори заедно като екип. Тогава донес българския бокс на игрите в Париж. Първият... Точно така е, той беше един от най-добрите боксери, но точно нямаше тая психика и настройка. На мен ми е казвал, аз съм го питал откъде ти идва тази игра, това настроение. И сега тук много интересна ситуация, това ще бъде нокдаун. Браво на киргизстанеца! Прекрасна атака, подцени ситуацията. Барун Шаго Ошем се озова на земята. Аз мисля, че тия и двата рунда ще са още по-интересни. Те виждат, че играят равностоен, че срещата върви равностойно и сега всеки ще търси да надделява с малко и тогава точно кога се търсят тия неща, тогава се откриваш и по-хитрия боксер се възползва от това. В тази категория България има много силен боксер Ергюнал Себахтин, но той за съжаление се контузи, счупи ръка в края на миналата година и не участва тук на турнира Странджа. Най-вероятно няма да участва и на втората квалификация в Италия, но живот и здраве се очаква да се оправи и да представлява България в горната олимпийска категория до 51 кг на финалната трета квалификация в Тайланд. Не лош ляв прав отново на киргизстанеца Анвар Жан Ходжиев. Жалко, че не участва тук, да се види на какво ниво е, какво трябва да се прави. Дано по-бързо да се оправя, да не изпусне чак толкова много. Това е и най-малбройната категория на турнира Странджа. Само 5 боксери се записаха за участие. Ходжиев регистрира 2 победи.
а неговият съперник само една, за да достигне до финала. Опитва индиец се сега с мощен оверхенд, но не стана. Има да връща този нокдаун на боксера от Индия. Просто на киргизстанеца му усети малко играта и много трудно ще допусне, ако е по-дълбока аркадата, е нормално и да ги спрат, но аз тук просто като е от по-високо, по-не е страшно, отколкото. Много е важно дали да засегнат някой кръвоносен съд, защото обикновено тогава трудно се спира кръвотечението. 30 секунди остават до края на втория рунд. Индийци ще търси сега да наваксваш. От неволен удар с глави се отива в съдийските карти. Да, така е, че понеже на мен се случи и двата пъти на Олимпиадата и Европейското първенство, затова бяха кръстили на мене и това е при условие, че свърши на финал първия рунд и свършили тогава съдиите дават по точки до момента. Край на втората 10 на 9, 5 на 0 съдийски гласа за киргизстанеца, който вече води доста убедително. Финален трети рунд, какво ли ще се случи? Така е, той дама 48, ако може да проби, всеки ще търси да може да участва на Олимпиада, на най-големия форум. Получи официално. Почти победа няма как да има. Трябва да търси вече само нокаут. Случайен нокаут, да. И то случайен. Трудно ще допусне киргизстанеца. Много подвижен, много голям усъд. Определено качествен боксер, който знае. Голяма бързина, компенсира всичко, нищо, че са му свалени ръцете, но тия бързи движения компенсира всичко. Изтегля се точно колкото трябва да противника да увисне. Макар че сега не търси и победа. Той ако търси ще вкара още повече удари. Индийца увисна два пъти, можеше да отвърне, но той просто доиграва срещата. Да не се получи както на финала с Книжняк и бразилица. Ерберт Консейсао, който губеше матча първите два рунда, но успя да вкара един шампионски удар и да нокаутира голямата звезда на украинския бокс Александър Хижняк, за когото, както ви казах малко по-раничко, може и да не види Олимпиада, тъй като скъса бицепс и в момента се лекува. Минутка и половина до края. Трябва да издържи до края. Ходжиев без да бъде свален в нокдаун или да бъде нокаутиран и със сигурност ще бъде победител. Повече за доиграване. Макар че няма смисъл от продължение. Попадна дясното куршена Шаголшем, но това няма да е достатъчно. Той трябва още да натиска, да рискува, да фокусира, може би в един рискован удар, който да е насочен към бърдата. Няма друг избор. Няма как да го направя, понеже боксера от Киргизстан, той повече играе само за защита. Той не търси удар, няма как да попадне на среща. Просто не виждам как може да се получи. Добра работа на Ходжиев. Ето така, може да се тества в подобни ситуации, но сега инкасира удари и загуби баланс. Няма да има нокдаун тук. Просто от движението. 30 секунди. Ето от тези размери трябва да се пази Ходжиев, не са добре дошли за него. Това е единственият шанс на Шаголшем да направи обрат. Не, просто обрат няма как да стане. Той, както споменах, ако иска, можеше да вкара много удари, но той просто знае, че печели и не иска да рискува. Киргизстан имаха само един финалист тук на турнира Странджа и този финалист най-вероятно ще успее да се качи на най-високата стълбичка с златен медал. Анваржан Ходжиев изигра много добре тактически този матч. Поведе още от първия рунд, направи нокдаун във втория и в третия с защитния си стил успя да защити преднината.
4-0 гласа. Един от съдиите е дал равенство. Има